Сладогорец не е явление полезно за българския футбол. Не смятам, че с събирането на 20 чужденци от целия свят на високи заплати, мачкането в България и доста доброто представяне в Европа, носи полза за българския футбол. Аз съм някакъв устарял такъв шовинист, който, не искам да казвам националист, който иска български момчета да носят радост на българските фенове. Да даваме възможност на българските деца да играят футбол. И между другото, в Черноморец това щеше да бъде основна политика. Не мисля, че това, което правят Лудогорец, е добре за българския футбол като цяло. Да, има един отбор, който по света казват българския Лудогорец, но колко е български той? С един вратар и не знам. 85-90% за чужденци. Гошто Терзиев влезе, да.